Хей, Христо! Накъде? Най-накрая дойдоха топлите месеци и отиваме на почивка. Първото нещо, което правя преди да потегля с колата към друга страна, е да проверя дали всички документи на колата са изрядни. Талон на автомобила, застраховка гражданска отговорност, застраховка за мен и моите близки, помощ при пътуване в чужбина, която сключих през май Евроинс, и зелена карта. Сертификатът зелена карта е международен документ, който е признат от всички държави членки в системата зелена карта. Той удостоверява, че притежателят има сключена валидна застраховка гражданска отговорност и покрива отговорност на водача на моторното превозно средство в трета държава и в случай, че причини имуществени или неимуществени щети на трети лица. Ако лекомислено поемем вината за происшествието, автоматично се съгласяваме да поемаме и бъдещи финансови задължения. И за това основните правила, които трябва да спазвате, шофирайки извън територията на България, са: спазвайте закона за движение по пътищата на съответната страна, в която се намирате. Но все пак, ако попаднете в пътно-транспортно происшествие, запазете спокойствие. Ако можете, ограничете последващи щети и уведомете местните контролни органи, следвайки техните указания. Незабавно ни уведомете на националния телефон. Евроинс ще ви съдейства с помощта на мрежата ни от партньори в страните от Европейския съюз. И нещо много важно. Не подписвайте документи на чужд език, преди да сте наясно със съдържанието им. А при тежки пътни транспортни происшествия изисквайте преводач и се консултирайте с юрист. И не забравяйте, готино е да караш трезвен, както в България, така и в чужбина.